А, да, не знам. Ми, то май, той япончиката си дойде, дойде в България и... Има заедно с Made Dress, там той е облечен. И така. What? Не знаеш ли? Но ти не знаеш ли? Майко мила, брат ми! За 50 съба се обича с... на поличка. И Made Dress там. Америка. Не, ти не знаеш какво направиш тук и то. Какво направи тук и то? Сигурно знае, ама... Какво? Брат, аз направо си прекръстих тук, не мога. Прекръсти се! Не, аз имам една снимка, че още дете ще прати обратно, е брутално, човек. Не, не, не ми праща, не ми праща, не ми праща. Не ми праща, не, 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 не искаш ли ме, брат? Не, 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 не. Ей, Йори, ти знаеш ли за кой снимка бил? Не се сещам. А дебел ли е? Ти са, Ели? Не, защото името му е Донат. Значи това? Да. Фамилията не вече? Не, името. Не, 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 името, името. Мърк. Но. Да, не човек, не човек. Не, точно, точно, да. Ние колко време се смяхме на това със сладко, не е истина. Донат. Донат се казва. Какво са си мислили родителите? Fucking mental to call your kid Donuts. Булички, бе. Ели се пара за главата. Ами не знам. Виж какво, Ели. Американците обичат сладка храна. Дик! Да, по-добре да беше дик. Ели, американците... Дикинсон. Ели, американците обичат сладка храна пред всичко, даже пред децата си. Нищо, че му байка му да е някакъв видеочек. Знаеш? Ам, братле, колко 60% от родите там са дебели? Не е дебели, е. Донат. Донат. D-O-N-U-T. No. Apparently, yeah. Ей, сега не знам как се пиши, но се произнася Донат. Защото Ванеса никой не го е писала, само го е казвал. Но предполагам, че така се пише. Или се пише Донат, или Донат. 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 Той е направо ходиш мим. Да, yeah. Да, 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 човек. Ходиш мим. Actually, yes. Ходиш мим. Не, не, всъщност не знам той може ли да ходи. Бате, това кой тъндър каше, който убил със това шутър? Ръкава мим, да. Ръкава сте мим. Яйцата и тя прати... Един О, не. Не, разказваш лор на Елито. Човек, Златко, осъзнаваш ли, че жената на брат ми знае повече за лора на тази игра, отколкото ние? Не! Точно това, но господинство, да бъдя Ами... Нищо, аз ще те заместя, като се върна. И ти осъзнаваш ли, че гише тона? Ах, че не. Първият ми гил с този скаут не мога да повярвам. Аз му набих колко 100 денеч. Да. Набих му две глави и един бодишот. Ами взех. Втория ми кил. Ооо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 оърсе. Взех как му минах по край бъркаут. Да, аз така му исках да го стрелна тирши. Не едно е, не едно е. Ма намаля щитом, щитом. Не, човек, бъй, това беше и бати стрика. Да, ти му си. Да знаеш, че багнах един допочта. Браво. Не, не време беше. Тук се забагваме, бе. Майка му, бе. Той те живи, дом. Има друг.
Айде, лагай, лагай. Втори път ли те убиха с тъбе, кажа бъде? Не, бате, ей ти от Thunder Crush. Взеха ни зоните лаза. Мале, Златко ги щитонва, бат. Бате, направо няма шанс, че убиваш. На едно е... Да. И? Бате, Златко, постана, бе, човек. Бате, направо няма шанс, че... Направо ги каври. Бате, каврата, братле. Аз не му си изхарча патроните, бат, с тези патроните. Пуси, фреш, пуси, какво беше? Нямам какво. Пус, кио. Не, как беше? Пуси клин, пуси фреш, пуси, нямам си пъс там. Брат ми беше с тебе, ако беше хитнал. Не, няма как. Хитни, бе, брат ми, хитни, бе. Няма как да хитнал. Да предприемем нещо по въпроса. Добре, бе! Full tilt! Let's go, брат ми, full tilt! Искам да видя сега колко добре ще играе. Ки банкнахме, братле. Още два молта трябва да банкнем. Майко мила! Майко мила ли? Не, не, Йони! Какво стана, бе, маняк? Не знам какво стана, обаче. Това беше моята топка. Затко, що ми пипаш топките? Never touch another man's balls. Бил. Чули, бе, ей! Не, маняк. Дропнах с 6 молта. Някой да ги вземе, моля. Зотко, вземи молотовете, моля те. На, маняк. Вижте, всичките молотове са там. Тегъл. Наши ще ги банкне. Let's go. Бате, акшъл не е още обоплът. Бате, лошия уран. Къде е лошия? Бугу там. Да, през прозорчето, братле. Успехам, да. Братленце, бега от тук с това койка си уран, братле. Холи кринч. Това сигурно си е бихал, бе. Каква е тази сова граната тук, бе? Не, на 0, Юри.
Масирон има много хора. В тупенците му странах. In the butt crack. In the booty. Oh shit! Майко мила! Флаг бе, човек, аз не знаех, че е толкова близо. Не ли как пушна лошо, бе? Да, бе, човек. И направи меле във въздух. И да тръщват на бето. На ебето. На ебето. На бъто, на ебето. Еее, Златко, не ми... Не ми останете класист, нали бе? Йони, ела, ела. Ела, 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 ела. Не, аз съм тролне. Ти си трол, човек. Защо не те послушах, бе, бъркле? Защо не те послушах, велик? You should have come with me, today. Come with you or on you? Whatever floats your boat. Тук ще някакъв опита да ме дайвим. Тук трябваше да кажеш много хомове са пак. А, много хомове. Дай, дай, дай! Sorry! I've been watching too many Iron Banner matches. What? What? Истина ли? Направих мирен, човек. Какво? Да, или? What the fuck? Кога не съм убивал? Ме ве ван? Ме ван? То брат ми много хубавото си е подразбираем, но нямам приятък. Не се подразбира, трябва да го кажеш. Иначе не се разбира. Ме нямам приятък, или? Не. Мерси, Златко. Пак се позови. Сори, не знам, си мол, не знам шотган, извинече. Ще трябва. Да, е Златко, вярвам. Брат ми, помогни ми, моля. Майко мила, как го живях ти? Не, втори блед браш живях. Ето това беше, не беше към тебе, май. Това беше към мене и към Златко Фон. Да, let's go! Найс, човек! Това блед браш, това блед браш живях. Скриншот. Не можах да го скриншот. А, скриншот на текста. Как са хилнали? Ау, я помрал в комета гранат, там да пише. Изчакайте ме, изчакайте ме, изчакайте ме. With me! Е, още един ливе, брате. То вече умряха. Три блед браше трябваше да ми пише. Ще има.
най-тъпите сървъри са това. Това са най-тъпите сървъри. Това са най-тъпите сървъри. Патрона мина покрай мене, чух го. И би скрил, после са показах и му уби. Всекай беше минал вече. Какъв си бот, братле? Що? Сотко, стръни! Не съм махнат, че. Не, бе, траша странаш. Сори! Аз го взех, бе. Що някой път правя 26? А, не, 27. Ще правя 27. А, боже, да, тук има. Ренч. Голям бот, човек. Разбираш, че се чувствам като лавата в момента. Не се чувствам като лавата. Не, не, в момента особено. Има такива една различни мачове. Особено ако ги шитълмам, където... Не, човек, какво? Не, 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 не. What? Чек, чек, чек.